На Голгиус, нали знаеш? А како ми е? Основно за нас е, че ние празнуваме покрай празника Седни заговезни, тогава когато се приема, че гоним злото, изпращаме зимата, за да дойде пролетта. Но характерно за нашите кукери е, че те не са само страшни, а че са и красиви. И красотата им идва от многоцветните пискюли, които носят по кълъците си. Земенци от планината, от окапката. Браво! Ево, Любаши! Ядърнете вие с малите сурвакари! Изключително много изяви в страната и чужбина. Два пъти е носител. Амин! Къде го бе? Къде го бе? Манито ми! Повече от 12 000 души ще вземат участие в 3 дни на Сурва тази година. 3300, повече от 3300 от тях са деца, което е изключително радващо за нас като организатори, защото традицията не само се пази, но и продължава да се развива и да живее сред хората, не само от Пернишко, но от цялата страна. Чуваме зад нас какъв е шума на хилядите звънци и хлопки. 12 000 участници ще преминат тук с може би няколко милиона звънци в 3 дни на най-големия маскараден фестивал в Европа, във вече от вчера световната столица на маскарадните традиции Перник. Федерацията на европейските карнавални градове е имал свое заседание, на което са решили, че след като фестивал е толкова голям, че след като събира хора от всички области на България, от всички фолклорни, по-скоро области на България и толкова много чуждестранни групи, след като той е толкова популярен, вече трябва да бъде обявен според тях за такава световна столица на маскарадните игри и традиции, след като преди повече от 10 години беше обявен за европейска такава маскарадна столица. Това е изключително радващо за нас, едно голямо признание. Derviška grupa Seolesičovo. Групата и 4.
Грисурва Перник получават награда за маски и костюми.